Здравейте, приятели, аз съм Ленко и добре дошли в канала ни Fishing Zone. Днес съм на гости при Берхан. Здравейте, аз съм Берхан. На река Марица, край град Пловдив, и търсим сомови на джик. Останете с нас да разберете дали ще успеем да хванем нещо. Вътре! Хвана ли го? Хвана го е! Риба ли е? Давай! Ай! Откачи се! Откачи се, човек! Мале. То беше голямо... Скъса! В прага! Ей, протри очи и въхното в това! Протри очи и въхното, потама има! Мале. Ето, за тези моменти става въпрос, само че доста по-сполучили, а не като сега. Пак беше стабилен. Видях. Ти човек като каза риба и риба и само ти гем пръчката, си направиш и да изтървиш и ти развия аванс. Част от играта и приятели, когато търсим големите риби. Случват се такива неща. А интересно, дали сега също кето такова ме удеви? Си най-вероятно. Ти през една проводка ти бяха тези. Ти каза, че лови с доста дебело окно, той е тройка-четворка. Мисля, че е четворка, ако не се лъжа, последно бях служил четворка. Значи ето, че дори и с дебелото окно, просто тук дълбочините са много големи на конкретно това място. Бих наистина над 20 метра може би, но тук там има някакви рабати неща под дъното и... Интересното е, че удари наблизо, точно където почва самата дига, от дълбокото започва да става прага, където почва да става плитко. И най-вероятно след като удари, доста умело протри в някой камък или ръб. Но това е част от играта. Аз съм с едно и две влакно. Дано не ми удря нещо по-голямо от 10 килачи, като гледам бихо как го нагъна. Просто не ходя много често за речни сумови. И в момента рискувам определено с това тънко влакно. Приятели, искам само да видите разликата в такъмите. Повода, който използва бихо, е 0.90, аз съм с скромното 0.33. Основното окно, което лови, той е четворка, аз съм с 1.2. Определено той е подготвен за тежки битки, но ето че и една супер подготовка по някакъв път явно не е достатъчна. Като цяло това е също така идеята да използвам специално за повода регенератора на Savage Gear, тъй като той е направен да е много по-устойчив от обикновения флуорокарбон и евентуално при подобна случка, протриване да бъде по-устойчив, но както виждате днес не се получи, тъй като протриването не се получи точно на самия повод, но малко по-нагоре по линията по основното влакно. Но все пак трябва да сме подготвени. Може би на някои от нашите приятели ще им е интересно защо съм избрал точно да лъвя с бейткастинг такъм. Главната причина за това нещо е на първо място силата, която притежава такъма, специално пръчката. В момента лова с пръчка, която е дълга близо 2,50 и е с тест по примамки до 100 грама. Не е използвам главно, за да лова с големи и тежки примамки от брега, както е в случая. И също така втората причина, поради която да използвам бейткаст такъм, е когато лова и хвърлям с доста по-тежки примамки, както е в случая, понеже в случая използвам глави от порядъка на 40 грама, каста на такъв вид тежки примамки става много по-лесен с такъв вид бейткастингов такъм. Не че не се получава и с обикновен такъм, но както предполагате, при самото прихващане с пръста, при самия каст, когато е доста по-тежък такъма, толкова повече е, как да го кажем, леко по-дискомфортно за пръста. Но това нещо го няма при бейткастинг такъма и това са две от основните причини, поради които лова с такъв такъм. Приятели, стана вече обедно време. Ти имаше... Почти ще да имаш среща отново с товарния бак. Абсолютно. И сега Бухо ще ви разкаже как зимата, в един ден, в който много малко от вас са отишли за риба, помня този ден, бяха издали оранжеви, червени кодови за предупреждение, снеговалежи, ветрове. Общото брутално опасно време. Този младеж тук до мен е излязал сутринта от тях с надеждата и умисъл, че ще има среща с трофейна риба.
и го е сторил. Бихо, ти си. Цялата история, да кажем, тръгна от предния ден, от предишния ден на въпросния, когато имах цял ден някакви задачи и обикалях доста изграда и не ми остана абсолютно никакво време за риба. Но към 3:30, да кажем 4 часа, горе-долу се освободих и реших да използвам последните час и половина, така да го наречем, от светлата част на деня, на реката. Бях тук към, мисля, че беше 4:15, 4:20, и до към 4:30, да кажем, че вече бях почнал да хвърлям. Веднага след, може би, 10 минути, изкарах една хубава бяла рибка, може би към 1,5 кг. Кило и половина, да кажем. И след това реших да продължа поне до 6 часа, да спазим закона за риболов до 6 часа, който е, и реших да продължа да плува до 6 часа. И не след дълго имах удар и едно малко сомче, изкарано, може би към 2 кг, и то 2 кг и нещо. И нещо, което ми направи впечатление в сомчето, беше колко ми беше издут тумбака, което ме наведе на мисълта, че явно рибите все още се хранят, сомовете не са в летаргия и продължават да се хранят и са активни. И реших, че на следващия ден сутринта ще бъда отново тук с идеята да хвана някой друг сом. Въпреки метеорологичната обстановка. Абсолютно. Аз това когато беше... ти ми каза, че ходиш за риба, викам, този човек няма къл. Наистина ветровете бяха 10-15 метра в секунда, отрицателни температури, брутален студ. Тоест малко ще ви кажа как ръцете са му били сковани, след като имал контакт с рибата. Тръгнах с ясната идея от тук, че на следващата сутрин ще дойда с идеята да лова сом. И то некъв да е. И специално същата вечер се подготвих с няколко примамки, които мислих, че са успешни за сом. Няколко цвята от канибала в размер 12,5 см и специално ги оборудвах с най-тежката глава, която имах, която беше 40 грама. С идеята да целя течението, по средата линията между течението и където водата спира, да мога да стигна по-бързо дъното и евентуално да вода силикона по дъното за някой сом. Направих го това нещо на сутринта, в 5:30 бях станал, бях скачил на колата, загубих към 20-25 минути в риене на снега, тъй като беше завалял и сняг на всичкото отгоре. В Пловдив сняг, да. В Пловдив, абсолютно. И може би към 6:30-7 без нещо вече бях на реката, абсолютно на това място тук. И започнах да правя първите кастове с тежките тъкъми, с тежките силикони. Направих един каст, направих втори каст, горе-долу така опознавателно да опозная горе-долу какъв е релефа на дъното, къде става по-дълбок, къде изплетнява. И мисля, че беше на трети или на четвърти каст, не беше повече от четвърти. Реших да пусна силикона додолу, плътно до дъното. И започнах да го навивам на бързи и прекъснати проводки. И не след дълго, може би след 5-та, 6-та или 7-та проводка, точно на това място тук усетих как изведнъж такъма натежа. Като днес. Абсолютно. Като днес. И в началото помислих, че отново някаква засечка, понеже изкачвам прага и реших, че съм закачил силикона. И напънах малко по-силно и в момента, който напънах, въпросната засечка тръгна да набива. И след което вече разбрах, че не става въпрос за засечка, става въпрос за риба. Оп! Фиш! Гайс фиш! It's a good one! Yeah, it's a catfish! For sure it's a catfish. Oh yeah! Guys, it's a catfish. Yes, it's a good one. Oh yeah, it's a good one. Отначало не изглеждаше като толкова тежка риба, тъй като, както споменахме и по-рано, бях с малко по-така здрав тъкъм. И след няколко намотки и малко игра с рибата, когато дойде по-близко до брега, като усетих вече как почна да набива надолу, усетих, че не е кило 2, не е и 4-5. Не е воронаш. Абсолютно. I would like to see. Oh. It's somewhere here. Yes. Yeah. Yeah, baby. Yeah. Yeah.
Yes! Така да го кажа, последваха няколко доста минути, изпълнени с доста адреналин от моя страна. И не след дълго, може би за около 5 минути някъде, рибата беше изкарана на брега. Бях абсолютно сам, тъй като нямаше кой да ми се вържи на къла този ден да дойде с мен. Изкарах рибата успешно, помогнах си с една ръкавичка да я бръкна в устата, изкарах си я навън. Естествено последваха фотосесии с рибата, но след, да кажем, след около 5-6 минутки фотосесии с рибата и след като върнах във водата, буквално пръстите ми бяха изкривени. В смисъл, толкова ми бяха замръзнали пръстите, толкова беше студено, че не можех да си изкарам телефона и да видя какви снимки съм направил. Найс! Кам, беби! Кам, беби! I got you! И да! Общо взето това беше историята. Доста вълнуваща за мен, тъй като това беше най- големия сом, който бях улавял до сега. И още по-вълнуващо беше това, че се бях нагласил от предишната вечер с идеята да дойда да хвана сом. Малко по-голям. Не очаквах да е точно такъв, но да. Така че, освен късмет в риболова, просто по някакъв път и упорството се възнаграждава, както в неговия случай. Затова никога не се отказвайте. Ето днес, към момента, риболова не е много успешен. Въпреки, че ти си имаше да, шанса, но... Да, абсолютно. Днес също имах така един добър шанс да изкарам отново видимо хубава риба, но за съжаление... Нищо не се знае. Сега повече слънцето са дим нагоре, може да ги раздвижа. Приятели, вече е следобед и приключваме с риболова. Бихме останали и до вечерта, но няма да е днес. Така е със сумския риболов. Не винаги е сеч, хващаница и разбивация, но в търсене на трофейните риби, каквото си е част от играта. Надявам се, че видеото ви било интересно, че историята на Бирхан ще ви подейства мотивиращо и ще ви нахъса да ходите дори в най-лошото време за риби. Чао от мен и до нови срещи! Чао и от мен! До нови срещи и на слух!